Здравейте, аз съм в Minecraft и в този епизод, първи мой епизод, ще ви покажа как да си направите всички инструменти и оръжия. Започнем с оръжията. Ще ви покажа как да си направите лук. Трябва да убиете паяк или да развалите пайжина, ако сте на оцеляване, разбира се. И ви трябва пръчки. Трябва да убиете паяк или да развалите пайжина. Сега пръчките се правят от дъбови дъски. А пък можете да си направите мечовете, там и брадвите, лопатите, от желязно килче, златно килче, златно килче и диамант. И разбира се, от това, ако искате да е дървено, можете и от камък, от кълдъръмени камъни. И от кълдъръмени, от такъв камък. В някой друг епизод ще ви покажа как да се направи от този камък такъв камък. Лъкът се прави така. Ето го лъкът. Обаче за да стреляте. Ще ви покажа. Обаче като стреляте, ви трябва да стрели, ако сте на оцеляване. Ето, така се правят пръчки. Трябва да ви стрели. И така. Само ако сте на творчески, взимате просто като от инвентара си и просто стреляте. Ето ви изстрелите. Ако убиете скелет, лъка няма смисъл, защото лъка ще изхаве. Сега следващото е меч. Мечът се прави така. След мечовете минаваме на инструментите. Първо правим желязна лопата. Не я правя точно желязна, просто казвам желязна лопата. Не я правя желязна. Следващото е кирка. Следващото пък е дървена мутика. Брадва. Следващото е въдица. Водата се добива, когато убиете кокошка, то си е очевидно. А пък, ако се научаваме само ако сте научили, аз пък един направих
Ето я въдицата. А пък кремъкът се добива, когато мачкате тези, когато ги разрушавате. Така ще имате кремък. Следващото пък е ножици. Ножиците задължително се правят от желязо. От желязо килче. Нито друго килче, само желязо. Ето е. А пък кофа се прави така. И взимате кофата на оцеляване. Взимате си вода. Обаче на оцеляване водата се взима. Аз тук съм сега на творчески. И така, перото очевидно откъде се добива. И това е за днес. Дано клипа ви харесва.